Здравейте! Днес ще ви покажа как се настройва рутер TP-Link с статичен IP адрес. Значи първото и най-важно е да включите рутера в контакта. На гърба на самия рутер ще видите има бутон за on-off, трябва да е включен и щом рутера светне, да вкарате сигналния кабел на вашия интернет доставчик в WAN порта на рутера. WAN порта е различен на цвят, по принцип е сини или жълт, откорява се от останалите 4 порта. След като сте вкарали сигналния кабел в WAN порта на вашия рутер, трябва да свържете вашия рутер с вашия компютър. Дали ще е посредством кабел, на един от 4 LAN порта закачате вашия кабел и в LAN картата на компютъра, или през wireless. Ако вашия рутер не е настроен, самата мрежа ще се казва TP-Link, която ще показва един жълт удивителен, че е незащитена. Като кликнете върху Connect, ще ви излезе долу съобщение Connect without settings. Натискате върху него и се свързвате към вашия рутер. Това е безжично. Ако се свържете с кабел, трябва да проверите дали нямате настройки на самата LAN карта. Когато сте свързани с кабел, идвате на Change Adapter Settings, от тук на Local Area Connection, и след като тя е закачена, ще имате едно бутонче статус или на статус, да. Оттам проверявате дали имате статични настройки. Другия вариант е отваряте на интернет протокол версия 4 и гледате да бъдат на Obtain Automatic DNS и IP адрес. След като са по този начин, ще може да достъпите вашия рутер. Така, да приемем, че вече сте се свързали, дал ви IP адрес. Как да проверите дали имате IP адрес? Натискате Start, задържате Start, Run, отваряте този прозорец, пишете CMD, Enter, пишете на същия прозорец IP config, Enter, и тук виждате IP адреса, който ви е дал вашия рутер. IP адреса, който аз съм взел от моя рутер, е 192.168.1.104. Когато рутер е чисто нов, IP адреса е 1.101, например. По принцип на вас ви трябва Gateway 1.1. За TP-Link може да е 1.1 или 0.1. Така. След като сте си видяли IP адреса, го въвеждате в браузъра. 192.168.1.1 е в моя случай. Натискате Enter и ще ви се появи това съобщение. По принцип, потребителско име е админ, паролата също е админ. Освен ако не са админ, парола password. Може да видите каква е паролата и потребителското име. На гърба на вашия рутер написано е. Натискате Login и влизате в самите настройки на вашия рутер. Така, аз сега ще ви покажа как става за TP-Link. Само да си намеря един емулатор. Така. След като сте се логнали в вашия рутер, трябва да виждате това, което аз виждам. Така. От лявата страна са ви функциите. Това е интерфейса на рутера. Отивате на Network, на Quick Setup, извинявайте. От тук избирате Next и избирате какъв е модела на вашата интернет конекция. Ако сте клиент на MTEL, то е Static IP в повечето случаи. За София, по останалата част на страната те работят с PPPoE, т.е. ще ви трябва потребителско име и парола. Значи за статичен IP адрес, избирате статичен IP адрес, избирате Next, тук си въвеждате настройките от доставчика. Ако е 78.90.92, например, .31. Subnet маската е 3x255 в повечето случаи. 0, например, Gateway ви пак. И вече си въвеждате DNS на доставчика или Googleски, без значение. По принцип по-добре е да използвате тези, които ви е дал вашия доставчик. След като примерно сте въвели вашите правилни настройки, използвате отново Next. Това е за настройките на вашия wireless. Може да го включите, ако имате безжични устройства. Тук си пишете име на безжичната мрежа, например Георги. Ако преди мрежата се е казала Георги, за да не се налага да триете от настройките на вашия компютър, може да кръстите Георги 1. Избирате си регион България. Избирате си модел, BGN е най-добрия. Това поддържа всички типове скорости за всички устройства. От тук може да изберете канал, на който да излъчи честотата. Предлагам ви да ползвате максимум до 9, защото много машини не поддържат по-нагоре честотите. И не използвайте първи, по мое лично мнение. Аз ползвам, например, 7. Така, от тук си избирате една парола.
избирате WPA-PSK, WPA-PSK. Така, 2. Въвеждате една парола от 8 символа, например от 1 до 8, която не ви я препоръчвам, защото всеки ще използва. И отново избирате Next. За да приключите настройките, натискате Finish, отивате най-отдолу вляво, System Tools, Reboot, ребутвате си рутерчето и приключите. Значи, ако сте се свързали безжично и направите настройките на рутера безжично, когато смените името на мрежата, той ще ви дисконектне. Затова отново ще трябва да потърсите вече Георги, да се свържете към Георги, ако е още без парола, и да довършите настройките, като му сетнете парола и ребутнете рутера, за да ви тръгне интернет. Това бяха настройките за рутер TP-Link. Ако мога да ви бъда полезен с нещо, оставете коментари. Благодаря ви за отделеното време.